Здравейте, хора! Аз съм Криси и ви обещах, че ще отговарям на въпроси. Да, и премиера направих. Сега благодаря на всички, които са тук. И сега ще отговарям на въпросите ви. Първият въпрос, който бях видяла, беше един, който ме питаха дали ще правя стримове. Не знам дали ще правя сигурно. Като стана малко по-големичка. И да. Все някога ще има на игри. Само трябва да разуча. Пишете ми в коментарите как се правят стримове, докато играеш. Добре. Нека да вървим към следващия въпрос. Следващия въпрос е: защо не си показвам лицето? Не си го показвам, защото майка ми не ми дава и родителите ми просто не ми дават да си показвам лицето. Майка ми, баща ми, защото има хора, които виждат лицето и могат да те разпознаят и да ти направят нещо. А и отзад да не си показвам къщата, защото могат да ми познаят къщата и да направят нещо. И заради това по-нататък може и да може. Друг въпрос имаше. Една моя приятелка Криси питаше на едно с въпрос къде се родила и от кога тренирам балет. Тя ме е от балет. Къде съм се родила, не знам точно болница, ама... Също така, на този въпрос там с болницата не мога да отговоря. Не мога да отговоря, не знам какво има точно на предвид. За балета мога да отговоря. 5-6 години ходя на балет. Да, и скоро може да се кача на палци. Така, нека да преминем към следващия въпрос. Хора, други въпроси не помня дали има, но за лицето не знам. Но да, може стримове да знам. Ако знам как, трябва да ми покажете как се прави. Да, това е всичко. И благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, моля ви, да достигнем поне като Евгения 1000. Благодаря на Криси също за подкрепата. И да, и лайк, и коментар. Благодаря ви много. Чао!